Кой е най-големият ти страх? Най-големият ми страх е да... Ах, леле, като ти го кажа са. Значи, като даже бях написал на времето сценарий за това, представи си един режисьор, който жестоко обича работата си, а тя е картини да снима, да ослепее. Това е страшно. Бе. Един ден се събудих с тази мисъл, човече, да написах сценарий за това, за един пич, който... Както и да е, дълга история. Но това е брутален страх, защото на мен всичко ми е свързано с гледането. Важно ли е за теб първото впечатление? Много важно, но не е определящо. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Не. НЛО. Значи извънземни има със сигурност. Със сигурност няма как да сме сами, ама чак пък конспиративни истории. Не знаем обаче истории. Дали са влиятелни тия с НЛО-то. Така, какво е луксът според теб? Луксът е да работиш това, което обичаш. Работиш ли това, което обичаш, ще се чувстваш луксозно цял живот. Няма да ти трябва друго да кажа. Кога плака за последно и спомниш ли си за какво? Съвсем скоро, защото пиша едно нещо и като го прочетах и ми се напълниха очите със сълзи. И аз викам, чай бе, какво ти става това? Ти си го писал, успокой се малко. Случват ми се от време на време такива неща. А коя е последната книга, която прочете? На Матю Пери биографията. Жестока е. Да. Просто жестока. И последния ми въпрос е, мото, девиз или цитат, имаш ли си нещо такова, което следваш? Или... Не, нямам такива неща, защото смятам, че те са малко, те вкарват в... Вкарват клише, те в едно русло и някакси аз си го спазвам това. И малко ми е... Да, ти си спазваш принципите, което според мен е по-важно. Принципите ми са много. Да. Разбираш ли? Но е по-важно. Едни и същи са цял живот, но са много. Докато ако имаш само едно мото, то те ограничава в едно нещо само, а пък аз искам да съм свободен. Свободата ми е най-важното нещо. Еми, Маги, аз ти пожелавам да си свободен. Много ти благодаря за това интервю. И ще дойдеш пак. Нито веднъж не ти чух ония смях. Ами не мога ти много сериозно. Да, и аз те гледам, че тук се стараш да си сериозно, за мен може да се базикаш колкото искаш. Мога, не, наистина ще направим още едно интервю, живот и здраве, в което ще се побазикаме и ще стане весело.